Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Точно в 9. Добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Анкел Бончев. Полицай беше блъснат при опит за арест на автокрадец. Инцидентът е от изминалата нощ в центъра на София. Виктор Борисов следи случай и ще ни каже повече за това. Виктор, здравей! Здравейте! Всъщност акцията на полицията е започнала минути след полунощта в подземния паркинг на столичен хотел, който се намира в непосредствена близост до Националния дворец на културата. Идеята на полицаите е да била да хванат в крачка един от популярните автокрадци в столицата. Разбирайки за акцията обаче, крадецът се качва на автомобила, чупи бариерата на входа на паркинга, удря се в автомобил, който полицаите са поставили като преграда, удря и втори автомобил, който в момента се е движил по пътното платно и бяга в неизвестна посока. Малко по-късно откраднатият автомобил е намерен опожарен в района на околовръстното шосе. При така разигралата се ситуация е пострадал един от полицаите. Той е с наранявания, но е без опасност за живота и е контактен. По информация на Посвета и у нас, автокрадецът е популярен. Става въпрос за Асен Колев Хастара на 30 години, който е имал афинитет към кражбата на високопроходими бели автомобили. Именно още през август той е бил набелязан на същото място и същият автомобил. Бил е задържан в началото на септември, но малко по-късно е освободен поради липсата на доказателства. Към този момент от полицията са лаконични по този казус, тъй като автокрадецът все още се издирва. Това е информацията, с която разполагаме до момента. Благодарим ти за това включване, Викторе. Четирима души са задържани за разпространение на голямо количество наркотици в Бургас при специализирана полицейска операция, която се провежда от рано тази сутрин на територията на цялата област. Проверяват се частни адреси в кварталите Победа и Акациите, както и се извършват претърсвания. Все още се изяснява вида на дрогата, както и точното количество. От полицията разкриха и нова схема за продажба на наркотици, която се извършва с помощта на QR-код. Купувачът получава картонче с кода, а при сканиране той препраща към Телеграм канал, откъдето могат да бъдат закупени различен по вид наркотични вещества. Специализирана полицейска операция е свързана с противодействието на престъпленията, закупуване на гласове и наркоразпространението. Последен ден от предизборната кампания, от полунощ до края на изборния ден в неделя, агитацията е забранена. Машините днес трябва да тръгнат към най-отдалечените секции. За първи път на тези избори ще бъдат проверени за съответствие на софтуера. Рекорден брой машини над 2000. Устройствата за гласуване в чужбина вече са по места. От Централната избирателна комисия вчера обясниха, че машини в изборния ден няма да се подменят и ако възникне проблем с тях, ще се премине на гласуване на хартия. На 9550 ще са машините за гласуване в неделя. 201 от тях ще са за частичните местни избори в 4 общини. Преди час започна протест на таксиметрови шофьори. Той е обявен за няколко градове в страната. В София пред съдебната палата. Върсен Такворян е с протестиращите. Тя ще ни каже повече за исканията им. Добро утро, Върсен. Здравейте! Точно в 8 часа таксиметрови шофьори се събраха тук пред съдебната палата в София с искания за справедливи присъди за нападението над техният колега Апостол Вълчев от Ямбол. Днес Върховният касационен съд се очаква да разгледа делото за трети път. Случаят е от 2017 година, когато Вълчев беше прострелян и ограбен от двама ученици край село Дражево. Вижте какво той каза преди началото на протеста днес. Не трябва да сме нападани и убивани по пътищата. Ние вземем да работим, ние вземем да бъдем мишени. Затова очаквам един справедлив процес и очаквам съдебната система най-накрая да се свърши работа.
А от синдикатите на от синдиката на таксиметровите шофьори обявиха, че от днес стартира приложение за всички таксиметрови шофьори, които ще могат да използват паник бутон в случай на необходимост. Те по този начин ще могат да сигнализират своите колеги, които са в близост, и при случай на такъв инцидент, подобен такъв инцидент, те ще могат да дойдат и да помогнат на своите колеги. Очаква се системата през по-късния етап да бъде активирана и към телефон 112, за да могат органите на реда също да окажат съдействие на нуждаещите се. Благодарим на Върсен Такворян за това включване. Колебаещите се щати продължават да бъдат в фокуса на вниманието на кандидатите за президент на Съединените щати. Камала Харис агитира в Джорджия, а Доналд Тръмп в Невада. На предизборния митинг на Харис в Кларкстън се събраха повече от 20 000 души. Преди нейната поява на сцената излезе музикантът Брус Спрингстийн, както винаги бурни овации предизвика и бившият американски президент Барак Обама. В подкрепа на Камала Харис се изказаха още актьорът Самуел Джаксън, режисьорът Спарк Ли, медийният магнат Тайлър Пери. С бурни овации беше посрещнат Доналд Тръмп в Лас Вегас, щата Невада. Сред акцентите в изказването му беше икономиката. Той каза още, че Съединените щати са окупирана страна и отново обеща да депортира милиони мигранти. Заедно с него на сцената се изявиха сенаторът от Флорида Марко Рубио и предприемачът Вивек Рамасвами. И двамата бяха кандидати на Републиканската партия за поста в Белия дом. Социологическите данни показват, че разликата между Харис и Тръмп е много малка. И именно колебаещите се щати ще решат вота на 5 ноември. Сега останете с прогнозата за времето и Павлета Терзийска. Още новини очаквайте в обедната ни емисия по света и у нас с начало 12 часа. Желая ви приятен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.